едно на едно с Локомотив София. Може би от резултат не сте доволен, но пък от играта? От играта първото по време съм доволен, второто не. Почнахме да се водим по играта на противниковия отбор. Спряхме да контролираме играта, да играем с топката. И от това не съм доволен. Аз искам нашия отбор да доминира, да държи постоянно топката, да създаваме ситуация по този начин, но почнахме с дълги топки към, пак казвам, като противника, както те играеха, прибрахме се назад, не знам. Но резултата не съм доволен. От първото по време, да, доволен съм. Доволен ли сте от съдийството? Съдята сякаш доста накъса играта. Много накъсваше играта, излишни нарушения, в смисъл излишни отсъждания даваше, вместо да пуска авантаж, не знам. Прекалено много нарушения, така няма динамика в играта, губи се динамиката. Поехте треньорския пост след като Ники Митов се оттегли. Как реагираха футболистите на неговото оттегляне и какво им каза той преди да си тръгне? Еми, как реагират? Те са професионалисти, няма значение, смисъл кой е треньор. Точно не е дошъл да им каже смисъл. Бързо станаха нещата. Предполагам, че тази седмица, като намери време, ще дойде да му обясни, но нормално, няма проблем. Аз от дълго време съм с тях от лятото, така че няма проблем. Всъщност, как си стигнал до тази раздела с Николай Митов? Сякаш изненадващо. И предложение от Левски на Левски не се отказва. Левски е най-големия клуб в България, няма как да откаже. Вие оставате ли за постоянно на поста? Да. Договорът ви до кога е? Моя е безсрочен. Няма срок. Каква да остава целта пред септември? Първо място. Гоним до последно. Матч за матч си играем. Колкото е възможно по-напред, добре. Отбора се развива много добре. За отбор, за школа на 5 години, мисля, че това, което постигаме в момента е много добре. И за клуба, и за футболистите. Един трамплин. Колко е близо септември до първа лига? Не като точки, а като игра. Като игра, ами... За първо по време мисля, че сме близо. Второ по време сме далече.